С мой гост е Найден Зеленогорски от движение България на гражданите. Коментар по тази тема за Македония, защото вие имахте позиция преди 3-4 дни, ако не се лъжа. Да, ние имахме позиция преди подписването на договора. За нас Северна Македония е известен проблем, защото това е географско понятие и защото трябва да има пълни гаранции, че по никакъв начин не може да има териториални претенции към България. Защото Пиринска Македония попада в Северна Македония. Ние имахме срещи в Благоевградския край и нашите членове и съмишленици поставиха този въпрос. Да, влака е заминал. Искам да кажа, че ние последователно и неотклонно сме следвали идеята, че Македония трябва да бъде част от НАТО и от Европейския съюз. Това е най-добре за България. Но може би Вардарска Македония беше едно наименование, което би удовлетворило максимално България. От тук насетне обаче, нека да се пипне отново, както каза и господин Трухаров, договора за нашето сътрудничество Македония-България. Все пак по този договор се работи от времето на Костов и се стигна чак до сега. Но искам да кажа, че почти всички правителства са отстоявали становището, че Северна Македония не е най-доброто за България. И аз съм малко притеснен от това, че бяхме доста тихи в тези преговори. Трябваше по-ясно да кажем какво мислим ние. Всъщност, може би името не е най-големият проблем. Това, което беше изброено от господин Трухаров, да, и са проблеми... Да чуем за Самуил, да чуем за... Да, тези са важните неща, защото дори и гърците не са щастливи от името Северна Македония. Но за това ще говорим и утре с Костадин Филипов. Сега, господин Зеленогорски, голям ред от теми, които бих искал да коментирате. Да влезем от днешния продължаващ скандал между заместник министър-председателя Валери Симеонов и вече двама министри в правителството, регионалния и на туризма, Ангелкова и Нанков. Особено интересно е това, че министър Нанков днес излезе с позиция за прословутите дискотеки по южния плаж на южния плаж на Слънчев бряг, обаче Валери Симеонов извади много интересен документ. Какво показва тази история? Защото тя има толкова много пластове. Все пак имам значителен опит и като председател на регионалната комисия, като човек, който работеше по закон за устройство на територия, по закон за устройство на Черноморското крайбрежие. Ако тези документи са автентични, аз съм убеден, че са, там ясно е записано, че тези обекти са незаконни и трябва да бъдат премахнати. Само да уточня, че този документ, това писмо е от 13 юни, това не е от преди 10 години. Да, това години. Е от съвсем скоро. И ако те са получили разрешение да направят преместваемо съоръжение върху 15 квадратни метра, са го разположили върху 100 пъти по-голяма площ и са увеличили височината от 3 на много по 3 метри, очевидно е, че има проблеми, че той проблема е много голям. В този смисъл аз следя много внимателно ситуацията, но това напрежение показва и доста голямата нестабилност не само в малката коалиция Обединени патриоти, и в голямата ГЕРБ Обединени патриоти. Всъщност, по край договора, подписан между Гърция и Македония, някакси патриотите се изгубиха в превода. Аз надявах, че много по- така всеотдайно ще защитават българската кауза, но някакси те се понаведоха, така че да си мислят много сериозно, така ли ще отстояваме българските национални интереси. Що се отнася конкретно до ситуацията в момента? Да, ако има да издадена такава заповед, въпреки че сезонът започва, там трябва да бъдат проведени съответните мерки. Защото представете си какво би се случило, ако не дай си Боже, стане някакъв проблем, не дай си Боже, хора бъдат засегнати и така нататък, и така нататък. Крайно време е да осъзнаем, че може би сме сбъркали още в началото. Ако ще създаваме такъв курорт, той трябва да бъде на конкретно място. Но това, че тук могат да са хора с семейства с деца и да си почиват... Това е по отношение, господин Зеленогорски, също време да има увеселителен курорт и така това е по отношение нататък, на шума. Това е голям проблем. Големият проблем е друг. Защо двама министри говорят нещо, което явно не е законно? Защо всеки е виждал снимките на въпросните 5 дискотеки? Нали? Това не е една каравана тип банан. Как става това нещо, че кметството издава разрешение, може би си прехвърлят топката с министър Ангелкова, защото това става ясно от поста на Валери Симеонов. Да. Очевидно е, че се прехвърля топката. Все пак ние с вас нямаме документите пред себе си.
И аз бих препоръчал на правителството да го внесат като точка в дневния ред и много внимателно и детайлно да се занимават с този въпрос. Защото не може в една съвъважаваща се държава, законова държава, да се издават заповеди от ДНСК за премахване и в същото време да работят обекти, които са така разположени върху хиляди квадратни метри и са посещавани от хиляди посетители. Което е очевидно, да. Очевидно, защото да. За разлика от хотелите Дюн и Оазис, които са, да кажем, масивно строителство и доста по-трудно биха могли да бъдат разрушени, тук става въпрос за наистина за някакви все пак леки обекти, доколкото може да се каже. Това е големия проблем в България, че те се водят преместваеми обекти. Има закон, всичко е ясно, разрешението е издадено, да. Както казах, и е нарушено със 100 пъти. Някакси закона винаги се изпълнява до някъде или горе-долу. Очаквате ли прокуратурата да се свърши работа? Или се изпълнява, или не се изпълнява. Защото и Валери Симеонов сезира и прокуратурата по този въпрос. Ами за този сезон едва ли могат да се справят толкова бързо, но бих се надявал правителството да постави на масата тези проблеми, да бъдат изяснени, да не стане като концесията Сюлен. Да се питат защо преди 8 години знаехме, че тя е надвишена с 70%, но оставихме концесията да функционира и сега въпросът е кой носи отговорност. Нали? Само, че обикновено колективната отговорност е колективна безотговорност и може би на това се разчита. Господин Зеленогорски, какво ще стане след европредседателството? Защо продължават да гърмят тези мини, както аз ги наричам, с болниците в Враца, с протеста на синоптиците, с протеста на родителите, на деца с увреждания и така нататък? С състоянието на сигурността. О, да, има и какво се случва. Движение България на гражданите още през януари поиска оставката на министъра на вътрешните работи. Не поради причината, че смятаме, че е лош човек, а защото очевидно и политическото, и професионалното ръководство на МВР не се справят. Имат проблеми с сигурността, с здравеопазването, в образованието. Има много, много, много да се върши и въпреки определени стъпки трябва доста да се постараят. Вие сам казахте, болниците във Враца, болницата в Ловеч, тези болници, които, за съжаление, са хрестоматиен пример на това как се нарушава закона. Прави се болница в болницата. И частната болница източва държавните ресурси и приватизира печалбите. И после се чудим къде отиват парите на българския данъкоплатец. И защо парите за здравеопазване бяха увеличени 3 пъти, а качеството, за съжаление, се влошава постоянно. А на какво се дължи тази любов към Белене и тази коалиция Белене наречена, изобщо и към газовия хъб? Ами темата, по която говорих преди малко, е свързана с тази, защото всъщност големия проблем на този парламент е, че трябва да се иска вот на недоверие към целия парламент. Там не е ясно кой е на власт и кой е опозиция и всъщност проблема Белене доказва точно това. При тези проблеми на правителството, ако опозицията действа ефективно, а не само така в известна степен леко загадъчно, колкото да се представим за опозиция, аз мисля, че това правителство е доста безбъдно и че най-добрият изход са избори през есента. За съжаление, председателството, да, по отношение на Западните Балкани, по отношение на подписване на договора с Македония, по отношение на търсене на път на Балканите, положиха се известни усилия. Нека да кажем обаче, че това са усилия от 20 години. Да, и ми е много мъчно, когато някой иска да си ги приватизира, при положение, че примерно аз съм бил в политическото ръководство на СДС, когато президентът Желев призна Македония, после когато Костов направи необходимото. Не е заради европредседателството подписването за Ципра. Разбира се, що се отнася за АЕЦ Белене, това не е икономически проект, това е политически проект, който ни завързва още по-здраво с Кремъл. И ако говорим за диверсификация на българската енергетика, нека ясно да кажем, че този проект трайно и категорично ще ни върже за Русия. И не, че имаме нещо против обикновените руснаци. Всички обичаме Русия, но Кремъл и Русия са две различни неща. Сеизмичен район, проект на 40 години... Технологиите се развиват толкова бързо, два пъти по-скъпа енергия, отколкото енергията на възобновяемите енергийни източници.
Просто това е абсолютно сбъркана концепция. Продължавам да чета за някакви мегаломански проекти, тип АЕЦ Белене, тип някакви газови потоци. Впрочем, по това, това е много важно. Извинявайте, тъй като днес остана незабелязана, може би, за много медии новината, че отново е имало обжалване на проекта за интерконектора с Гърция. Да, разбира се. И фирмата е създадена преди една седмица, която е обжалвала. И в чия полза е това, в крайна сметка? Очевидно е в чия полза. Просто интересите на Кремъл в България, специално в областта на енергетиката, трябва на всяка цена да бъдат съхранени и развити, защото България направи своя цивилизационен избор. Тя е част от Европейския съюз, от НАТО. Ние сме избрали прозападния път. За съжаление обаче нашите държавни мъже напоследък се опитват да обърнат кораба на Северо-Исток и този поклоннически туризъм в Кремъл е твърде унизителен за мен специално, надявам се и за голяма част от българския народ. Нали видях се, че Полша е обвинила българското европредседателство, че е тупало топката по повод на тази евродиректива, която не е изгодна, може би по някакъв начин и на българското правителство и на германското за това морските участъци да отговарят също на третия либерализационен пакет. Но, да, но по-интересното е дали България ще има контрииск към Газпром за тези пропуснати ползи от цените. Полша иска такъв контрииск. Аз се надявам, че България ще направи същото, защото става въпрос за милиарди лева. Каква е вашата позиция? Моята позиция е, че ако Газпром е продавал в Източна Европа по-скъпо газа. На България. На България и в Източна Европа, много по-скъпо, отколкото към Западна Европа, ние трябва да търсим съответното обезщетение. Вижте, тук не става въпрос за това, че сме забравили, че за моя град Плевен са загинали 35 000 войни. И руски, и украински, и румънски, и финландски, и ние тачим паметаем. Но въпросът е, че България направила своя цивилизационен избор. Ние трябва да се държим увереност, кураж, смело да защитаваме достоинството си. Извинявайте, не може да се отиде там и да се каже по-големия брат винаги прощава, ма извинявайте. За какво се извиняваме, че станахме членове на НАТО и на Европейския съюз? Никакви извинения. Уважаваме Русия, уважаваме Китай, уважаваме Япония, уважаваме Америка. Ние сме избрали своя прозападен път и трябва да продължаваме натам. И всъщност това е големия проблем, че тези дясноцентристски партии, демократични общности готови са доста за разделени и трябва да бъдат събрани на едно място, за да се даде отпор на ГЕРБ. Готови ли сте за избори? Защото вие казвате, че може би избори на есен, което е... Очевидно е, че за избори на есен, че дори за изборите през май, евроизборите, ние не сме готови. Да, беше направена една първа крачка в дясно център със създанието на Демократична България, но и да, само това е недостатъчно. Трябва да се работи за един голям мащабен десноцентристски проект, който да постигне 6-700 хиляди гласа и да разбие монопола на ГЕРБ. Много ви благодаря. Найден Зеленогорски.